приятели! Избор, че започна, а това означава само едно. Време е за забавление! Ако в този ден и час имате настроение за това, моля заповядайте при нас. Но да нямате нагласа за забавление, вие пак сте добре дошли в изворче. Защото при нас винаги е весело. А това е добре за всички. И с весел, и с най-весел нрав. Защото тук, още след първата минута на изворче, лошото настроение изчезва. И на него място се настанява веселото настроение. Имате ни доверие, нали? Започваме! Thank you.
извърче, вниманието ни беше насочено към изявата на фолклорна формация Полянци. Сега е време да ви представим едни много талантливи момичета от град Перник. Те са солисти в Център за подкрепа и личностно развитие. Пеят в фолклорен ансамбъл Гралвче и всички са възпитанички на госпожа Мариана Янкулова. Моля, вижте златните медалистки от Еврофолк Жива вода, градски Сария. Среща отново в град Хисария. Поздравявам ви за тези прекрасни изпълнения на сцената на Еврофолк Жива вода. На колко годинки си? На 8,5. И кои песни изпя? Отишла е малко и мома, и Мари, и Радо, Радомирке. Как се чувстваше на сцената? Еми, щастлива. Защо? Еми... Обичаш ли да пееш? Да. А сега доволна ли си от наградата? Да. Колко? Много. Кой има заслуга за това, което си? Кой ти помага? Мариана Янкулова. Какво искаш да й кажеш сега, ако тя те гледа? Какво би й казала? Еми, че много я обичам. Аз се казвам Полина Михайлова и съм на 11 години. В хора съм от близо една година. Това ми е първото участие. Да, по-сериозно. Как се чувстваше на сцената? Много развълнувана, доста притеснена, но запазих самообладание. Как мислиш, справи ли се? Ами, мисля, че се справих.
Как се казваш ти? Яна Иванова Кирилова. От кога си в ансамбъла? От преди 6 години. Днес с кои песни се представи? Серге Нодих, Зле ми беше и Пойдох, поведох. Пламенова, на 12. От кога си в ансамбъла? От 6 годишна. Кой те избра? Когато бях малка и госпожата ми по музика каза, че мога да пея много добре и реши, че трябва да ме запише. Вкъщи пееш ли? Често, да. Много често. А има ли в рода ти човек, който да може да пее? Майка, баба, дядо, баща? Не. Не. Ти си първата? Да. Платнина градина да вади, вечера по месечика седенка си кладе. Зараста е по платнина градина да вади, вечера по месечика седенка си кладе. Спомните, че строши на нивата каоти, демотиките лоши. На чешмата каоти, спомните, че строши. У разбойо као лезненишките покине, очите осена пото гледа кой че мине. У разбойо као лезненишките покине, очите осена пото гледа кой че мине. Цела зима слънце тражи зенките през лете. Годината еднъж перед вачора па плете. Цела зима слънце тражи зенките през лете. Убава е моя неда, селото говори. Коли ергес моя неда, живче се изгори. Убава е моя неда, селото говори. Коли ергес моя неда, живче се изгори.
Ти как чувстваш ансамбъла? Какво е той за теб? За мен ансамбъл е всичко и се чувствам щастлива и много обичам, когато ходя на репетиции и ходим на такива конкурси с ансамбъл. Как се казваш и кой клас е? Цвета Страхилова и съм 8-ми клас. С кои песни се представи? С Елена Чедо и с Макия Дава Янова в Кралевдол. Казвам Габриела Митова, на 16 съм. Това ми е първото участие тук. С кои песни се представя? С Куковица по рода си кука и Слъночко ни не дойдоше. Това са едни емблематични песни за вашия край, нали така? За напред какво смяташ да правиш с народното пеене? Ми мисля да продължа. Я чи йде на
как се казваш? Мария Стефанова. Мария, от колко време си в ансамбъл? От 7 годишна. Какво те задържа толкова дълго време в него? Фолклора и основно пеенето, народното пеене, мен ми е в сърцето. От кой край на България изпълняваш песни? От Шопски. Това шопско пеене. Ами не е трудно, ако ти идва отвътре. Къде учиш сега? Че в Националното музикално училище в град София. Кой клас е? 9. Каква специалност си там? Народно пеене. И пиано. Ами моят ръководител е Биляна Соколова. Връщаш ли се и в Перник? Да, връщам се, разбира се. Защото все пак моят друг преподавател, който ме откри като талант, е госпожа Янкулова, на която много благодаря. Искам да кажа, че я обичам страшно много и тя ме направи това, което съм. Мирно да
За нас е удоволствие да ви посрещнем и в рубриката Загадка. Задачата за април е много-много лесна. Вижте и се уверете сами. Кой часовник показва най-често точно време? Този, който застава с една минута на денонощие. Този, който застава с един час в денонощието. Или този, който е спрял. Помислете за най-логичния отговор. И ни пишете или ни се обадете. Адресът на изборче е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният номер е 062 62 34 64. Внимавайте за крайния срок. Крайният срок е края на месец април. Сега трябва да ви кажем, че и този път времето на Изворче отлетя като птичка. Мотрони се като цветен лист. Изтече като вода. Но водата от Извор е неизчерпаема. Затова и нашето Изворче ще продължи само след седмица. До тогава!